Аз имам примерени очаквания. Мечтите ми са много по-големи, разбира се. Но се опитвам да бъда реалист. Най-малкото и най-необходимото, което трябва да се случи на 4 април, е този човек да падне от власт и да не е министър-председател. Да, разбира се, че искам великолепно правителство с чудесни експерти, ужасно почтени хора, купче на реформи, голям напредък, богати български джобове. Но аз не искам да лъжа тези неща, само за да бъда избран за нещо. Аз съм реалист, знам, че това е първата крачка. Знам, че на 4 април няма да падне Гешев, нали? И да изляза и да крещя пред някоя сграда, че на 4 април, ей сега, като влезем в парламента и Гешев ще си отиде засрамен. Ми не, няма да си отиде. Българските политици трябва да свикнат да казват истината. Поне малко. Поне малко. Да, по цял свят послъгват, но в рамките на умереното. У нас бягат като дявол от тамян да кажат истината. И истината, неприятната истина е тази. На 4 можем да се справим само с Борисов. За сега. Ще има и следваща битка. Ще има и следваща крачка. Ще трябва да се справим и с правосъдие. И реформата в този сектор. И да, за да се справим, ще трябва да се водят неприятни разговори с хора, които не харесваме. И с партии, които не харесваме. И да, ще трябва да си говорим с БСП, ще трябва да си говорим и с Карадая. Няма как да се получат 160 гласа. Това не е аритметично мислене. Някой трябва да се научи да поема риска, че казвайки истината, няма да бъде харесан. Обратното означава през цялото време някои политици да задоволяват фен-клубовете си от сутрин до мрак. И независимо дали тези фен-клубове са от 2%, 3%, 5%, да им се казва само това, което би им харесало. Защо? За да гласуват за теб. Е, окей, гласуват за теб. И влизаш със своите 2, 3 и 5%. И накрая се оказва, че популисти са именно тези. Не просто които обещават 5000 лева заплата и Швейцария на Балканите, а и тези, които дават обещания за реформи, които не могат да изпълнят. Защото през цялото време се крещи ние сами, само ние, ние бяхме първи, ние отдавна казахме, ние с този не, с този не, с този не, с този не, а с кого бе байно ще направиш тези реформи? Или някой има намерение да влезе с 160 мандата? Не виждам такава партия. Тоест, или задоволяваме умерената група наши поддръжници с приятна за ушите им лъжа, или ще вършим работа за страната си. Трябва да се направи този избор, колкото и да е неприятно. Чудовищата се раждат от търпението на гражданите, а не защото просто са се родили чудовища. Някой провиждаше ли чудовище някога в Борисов? Или в фризьорските салони и таксиметровите коли си слагаха снимката му и дистрибутираха това как той се набира на някакъв уред в някакъв фитнес. А журналистките му пипаха мускула, а други му правяха баници и му ги носиха от дома. Тогава провиждаха ли чудовище? Мисля, че не. Търпението на роба дава шанс да има башибозук. Иначе няма как.